Това е AgriTracking 504, създаден специално за лозари и овощари. Компактният размер и окличната маневреност позволяват лесна работа дори в най-тесните редове. С помощта на използвания етап 5 двигател с 50 конски сили получавате ефективност, нисък разход и възможност за участие по европейски програми. Изберете сигурността. Skyrents – официален представител на AgriTracking. AgriTracking 504 – истинска машина за истинска работа. За въпроси, оглед и оферта, Skyrents е на разположение.